Ако искате докато отваряте компот да изглеждате така, а не така, поръчайте новата ни отварачка. Отварачката е направена от германски учени и те са постигнали този ефект, че само с един замах да може да се чуе ето този звук. Какво каза наш клиент? Много съм доволен! Вече компота ми не изглежда. Така, а изглежда. Така. Купете си новата отварачка. Това е революция в отварачките. Сега вместо да трябва да си купувате нацепи, за да отваряте, трябва да си купите просто една отварачка. Това е нов модел отварачка. Наблюдавайте. Освен може да отваряте, може да си складирате много неща в нея. Сега вземете на гига супер екстра промоция. Може да я вземете от намаление от 200 лева на 100 евро. Довиждане!